Продължаваме сега. Рязко сменяме темата и всъщност ще кажа, връщаме си усмивката, но всъщност, говорейки за дарителството, ние все така трябва да бъдем с ведро настроение, да сме усмихнати, защото по този начин си помагаме един на друг. Сега отиваме към Великобритания, обаче за това и картината зад мен е съвсем различна. Коледни подаръци с ден закъснение, но на половин цена, така избират да празнуват доста жители на Обединеното кралство. Особено в години на икономически кризи, като сегашните. Традиция ли е това или антикризисна мярка? Сега ще научим от кореспондента ни в Англия, Павлина Трифонова. Поли, здравей и честито Рождество! Здравейте, светли празници, здрави и благоденствие за всички. Независимо от че Коледа е дошла, тук коледните празненства продължават и то с един от най-чаканите дни, Boxing Day, или дени, в който се отварят кутиите с подаръците. Това не е поредната странност на англичаните, подобно на обратното автомобилно движение или пък нежеланието им до ден днешен да използват смесителни кранове за топла и студена вода, а се дължи на вековна традиция, проистичаща от разбирането, че независимо колко си богат и колко беден, трябва да имаш своя специален коледен ден. Тя започва някъде по времето на викторианството, когато бедните са работили като слуги на по-богатите и тъй като в самия коледен ден е трябвало да останат до господарите си, за да им помагат и да им прислугват по време на коледната трапеза, те са имали възможност да отидат на следващия ден при своите семейства. Получавали са един свободен ден и когато са тръгвали към роднините си, са им давали по една кошница или кутия с най-често остатъци от господарската трапеза, с която обаче те са можели също да имат празничен ден със своите близки. През годините тази традиция се е видоизменила. Започнали са да слагат кутии в храмовете, в които по време на коледните църковни служби по-богатите да оставят нещо за бедните. Тези кутии също се отварят на 26 декември и тяхното съдържание се разпределя между нуждаещите се. Пътуващите кораби на далечно плаване са вземали също кутия с пари на борда, тъй като са смятали, че тя ще им донесе късмет и наистина, когато са се връщали успешно, те са разпределили съдържанието им между бедни хора. През годините някои от традициите на Boxing Day са умряли, именно традиционния лов, който благородниците са правили на лисици с хрътки. Той официално е забранен от 2005 година заради разбирането, че трябва да опазваме природата и животинския свят, ако искаме по-дълго нашата планета да съществува. Спряли са и традиционните футболни мачове, за да могат спортистите да имат своя също специален ден с своите близки. Появили са се обаче други традиции. Днес точно започват най-големите коледни разпродажби. Намаленията са от 50-70%, затова и още от 5 часа пред магазините, особено за техника и електроника, се вият опашки. Семействата буквално отиват всички заедно, за да си напазаруват и подарят нещо, от което имат нужда или пък от което смятат, че могат да зарадват близките си. Затова и някои от тях не връчва традиционно подаръците си на Коледа, особено в години на кризи като сегашните. Те предпочитат да забавят това нещо с един ден, но пък да бъдат подаръците им на половин цена. Други хора обаче традиционно предпочитат, както го правят в цял свят, да зарадват близките си в самия коледен ден. Има и някои, които подреждат подаръците по телхата още на бъдни вечер, тъй като тук тя не се празнува, както ние правим с постна трапеза. Това е абсолютно една обикновена вечер, в която най-често хората са ангажирани да се подготвят за следващия коледен ден, в който се събират семейно, на обяд, прерастваш във вечер, като през промеждутъка на двете хранения обикновено се отделя време за настолни игри с децата. Но през годините
Голямото пазаруване на Boxing Day се утвърдило. Миналата година са били извършени продажби за 18 милиарда паунда. Това е един от най-натоварените дни за пазаруване в Обединеното кралство и се сравнява като мащаб с черния петък, който пък се заражда в САЩ. Затова и много семейства обичат да пазаруват, след като се напазаруват добре, и да отидат на коледните луна паркове с ледени парзалки, където могат с децата си отново да се забавляват. За да ви подчертая колко е важен Boxing Day в календара на Обединеното кралство, ще ви кажа, че има законодателство, което предвижда, ако той се падне в почивен ден, събота или неделя, британците да получат още един почивен ден, за да могат да се насладят максимално на коледните празненства. И ако някой е бил на работа в самия коледен ден, наистина да може да има един специален ден още, в който да празнува Коледа, и независимо колко богат или беден е, да може да зарадва своите близки с подарък. Благодарим ти, Поли, за това включване от Великобритания. Продължаваме с една бърза реклама, уважаеми зрители, и се връщаме обратно.